Здравейте, близнаци, и добре дошли отново на моя YouTube канал. В това видео ще разгледам вашата седмична прогноза за периода от 18 до 24 януари. Като ще засегнат основната тема на седмицата, както и темите свързани с любов, работа, финанси, както и съветът на картите към вас, така че ако ви е интересно, останете до края на видеото. А сега нека да видим коя ще бъде основната тема на седмицата за всички представители на зодия Близнаци. Четворка чаши. Най-вероятно през седмицата ще почувствате едно неудовлетворение, една скука, апатия. Най-вероятно не сте доволни от ситуацията, в която се намирате, и то по-скоро в емоционален план. Някак си насочвате енергията и вниманието си към това, което нямате. Някак си твърде ви е скучно, твърде ви е апатично и не сте удовлетворени от живота си в момента такъв какъвто е. Затова по-скоро си фокусирате вниманието върху липсите в живота ви, а не върху възможностите. Колкото и малко да са, колкото и да са ограничени, то все пак ще дойдат някакви възможности, но твърде неудовлетворяващи ви. Възможно е да изпадате в състояние на недоволство, на мрънкане, на това, че нещо ви липсва, нещо в емоционален план ви липсва, близнаци, и това ще бъде също актуално през следващата седмица. Да видим в любовен план какво да очаквате. В любовен план имаме глупака, човекът, който търси себе си. Търси приключения, търси свободни отношения, така че най-вероятно вие, близнаци, именно ще търсите това. Ще търсите интересното, нестандартното, ще търсите свободата в личните ви взаимоотношения, в любовните взаимоотношения. Тук ще искате да рискувате. Някак си стандартните неща, стандартните отношения не са за вас, а по-скоро напротив, търсите тръпката. Търсите да ви е забавно, да ви е интересно, да ви е смешно. И най-вече да сте свободни. Това търсите в взаимоотношенията си с околните. Да можете, когато сте с някого, да се чувствате свободен. Глупакът е карта, която е с много специфична цифра, 0. Някак си тя е отделна от всички други големи аркани. Така че за мен вие търсите. Вие търсите нещо нестандартно, нещо ново, нещо различно. Може би повечето от вас са свободни или пък търсят нещо по-несериозно. В момента сте в такъв етап от живота си, в който търсите нещо, което не е много сериозно. Да видим в професионален план. В професионален план ще имате предизвикателства по пътя си. По-скоро добре е да си запазите баланса тук и вътрешните устои, защото най-вероятно ще има така и външни пречки, но и смятам, че ще бъдете активни. В професионален план ще имате активност, ще се задействат към вас, може би много предложения, които ще дойдат. Вижте колко са на брой 7. Така че може би ще ви дойдат на нагорнище и ще се попритесните малко. Ще нарушат така вътрешния ви баланс и хармония, но пък смятам, че ще има раздвижване. Ще има раздвижване в професионален план. А в финансов план, ами, седмица пентакли смятам, че е доста добра карта от към финанси. Значи, все още така проявявате търпение, но много скоро парите ще дойдат при вас. Значи вие сте вложили някакви усилия, вложили сте някакви средства в нещо, в бизнес, в нещо, което чакате то да ви възвърне средствата, които сте вложили. Така че най-вероятно тук много скоро, и то може би още следващата седмица, ще усетите раздвижване именно в финансов план, но и в професионален. Макар че нещата няма, нали, да тръгнат по мед и масло, все пак основната ви тема е четворка чаши, недоволство, но предложения ще имате. В финансов план смятам, че ще изникнат пари, и то много дълго чакани пари. Много дълго чакани пари, с много голям труд сте си ги изкарали, с много търпение. Така че наистина тук парите идват. Малко по малко парите идват. И то даже по-към пролета. Все пак, нали, това обхващам тук седмичната ви прогноза, но по-скоро парите идват през пролета при вас.
Добре, съветите на картите да видим към вас. Имаме водна магия. Водната магия е свързана с водната стихия, с емоциите, но и с тези водни практики, с водните процедури също така. Така че някой от вас може би ще имат нужда просто от някаква много лечебна водна процедура. Не знам, може би някои от вас имат някакви планове да ходят на такива неща, но тук водата ще ви лекува. Даже може да си направите някакви, примерно да си изпълните желания с вода, да си наречете някаква вода. Всичко, което е свързано с водата, с водните процедури, ще ви дойде много добре. Така, да видим лунния оракул. Лунния оракул ви съветва. Тук имаме подвижна луна. И отдолу вижте самото море. Как се... Така, имаме някаква буря най-вероятно, така че подвижната луна е свързана с това да излезеш от кризата много гъвкаво и много бързо. Значи това ще бъде един доста бурен период, бурна седмица, свързана с емоции обаче. Най-вероятно ще ви връхлетят някакви емоционални състояния, но по-скоро много бързо ще излезете от тях. Подвижната луна, мутабелната луна е именно това, че нищо не е вечно, че нищо не е в застой, напротив, всичко се движи. Така че тук промяна ще има, определено, и то много бурно, много бързо ще се случи тази промяна при вас. Има задвижване, наистина се усеща задвижването. Добре, и да видим с Ленорман. Косата, което ви дава информация, че е нужно да отстраните нещо от живота си. Нещо трябва да бъде отсечено, нещо трябва да бъде премахнато в живота ви. Но това е жътва. За мен това е жътва. По-скоро, защото това е позитивна карта, все пак е от червената боя. Така че някакси много скоро ще берете плодовете от своите усилия. Това е жътвата. Това е събирането точно на плодовете от вашите усилия. Така че задвижване, определено задвижване, излизане от този застой. Така ги усещам поне тук картите при вас, близнаци. Наистина ви го пожелавам най-накрая вече да излезете от този застой, от тази апатия за тези, които са в такова емоционално състояние. И ви пожелавам ползотворна и благоприятна седмица.